Европейския съюз трябва да легне на основата на християнските ценности и семейството и християнския морал също. Изобщо не чувам да се говори за минимална европейска заплата, което имам чувство, че самия Европейски съюз се обръща от богатите за богатите, че се интересуват само от падане на мита от търговски споразумения, че никой не забелязва, че най-голямата криза в Европа е кризата на раждаемостта, демографската криза.